Сипете си чаша гръцко кафе и разгърнете книгата на Хапсали «Гръцко кафе». Това е роман, написан от една българска майка, която се обръща към невръстния си син. След неочакваната смърт на баща му, който е бил грък, тя разказва на детето си за неговото българо-гръцко семейство. Героинята в книгата се връща в миналото, за да проследи корените на сина си и да разкаже как са се случвали нещата преди тя да се запознае с баща му. Как са се отнасяли едни към други, какво ги е вълнувало. Гръцко кафе е човешка история за живота, който се случва докато чакаме, мислим и живеем.